Днес разговаряме с едно от най-популярните лица на Велико Търново, а вече и в страната. Глас, който пее с Орлин Горанов и БТР. В ролята е Гергана Стоянова, певица, която с гласът си вдъхновява публиката. Наскоро излезе и първата й дебютна песен «Знам, ще прочетеш това писмо». За нея от първо лице ще ни разкаже тя. Здравейте, благодаря за поканата. Аз съм Гергана Стоянова, на 23 години съм от Велико Търново. Пея от 3 годишна, вече 20 години тази година стават. За разлика от желанието ми да стана певица, аз уча в УНСС, нещо коренно различно. Уча международни отношения, но музиката винаги ме връща обратно към нея. Какво ви вдъхнови да започнете да се занимавате с музика и как всъщност започна вашата кариера? Още в детската градина имахме часове по пеене, в които тогава госпожа Габрова, ръководител на детска вокална група Пеещи камбанки, ме покани на репетиция. Майка ми също е пяла в тази вокална група, сестра ми също пя доскоро и общо взето целият ми живот се върти около тази вокална група. След това продължих сама и до ден днешен също посещавам уроци. Не си представям да правя нещо друго, освен пеене. За мен това наистина е не просто начин на живот, то е самия живот за мен. И съм изключително благодарна и щастлива, че имам възможността да го правя ежедневно. Наскоро излезе вашата първа авторска песен. Разкажете ни повече за нея. Първата ми авторска песен, знам, ще прочетеш това писмо, е дело на композиторът Димитър Гетов и поетесата Джина Дундова. Мисля, че се събрахме страхотен екип. Песента е с популярен български стил, познат на повечето епохи, повечето възрасти в България. Изключително красива песен, в която съм вложила много емоция и много си я обичам. Тя си ми е първото дете. Защо в песента има многобройни сцени и то на различни места? Защото искахме да го направим по-интересно, защото песента е достатъчно хубава, за да може да си позволим да направим клип, който да направи тази перфектната комбинация между двете неща. Тоест и двете да са равнопоставени. Много хора ми казват, че гледайки клипа, те не разбират кога е свършил. Защото ние искахме да направим един мини-филм, както аз обичам да го наричам, с привкус на една епоха останала в миналото, но сме използвали като похват в изкуството и мисля, че стана много добра комбинация. Участвала си в Гласът на България. Как премина участието ти там? Гласа на България срещнах много приятели, сбъднах една моя мечта да пея на тази сцена, сбъднах мечтата си да бъда в отбора на Иван Лечев. Гласа на България ме научи на много и съм в момента в едни много приятелски отношения с друг човек от моя отбор, с когото вече 2 години делим сцена, именно Александър Симеонов. И двамата сме много добър тандем и точно Гласът на България ни събра. Участвали сте в редица музикални конкурси и фестивали. Кой е най-запомнящият се? Най-запомнящият се конкурс за мен е Северно сияние в град Русе, тъй като там 4 години подред се явявах. Първата година взех 3-то място, втората година 2-ро, третата 1-во и най-накрая взех Гран-при, което е най-голямата награда за конкурса. И този конкурс ми остава с едно такова усещане, че трябва да следваш мечтите си точно и постоянството, което трябва да има всеки един артист. Коя е най-ценната награда, която сте печелила? Именно тази, това Гран-при от Русе. Вашето име съответства с това на актрисата Гергана Стоянова, която слушаме в навигацията и по рекламите. Какви са приликите и разликите с вас и как прие участието в клипа? За разликите още не знам, но приликите, най-главната прилика е това, че ние и двете сме родени на 28 февруари, само че тя е 72 година, аз съм 2002, в което отново има съответствие, двойките. Съвсем скоро предстои да се срещнем, да се запознаем и ще се опознаем още повече и ще разберем по какво ще си приличаме и по какво се различаваме. Работите ли над нов творчески проект? Предстои ли нещо ново? Разбира се, предстои нещо ново, но няма да издавам нищо. Обадени в различни цветове, две думи по ръцете ти играят и шепнат със стъкла.